Здравейте, ме гледате! Аз съм Иван 2016. Това е, мисля, че трети, там четвърти епизод от целянето ми. Както виждате, се местя. И след като осъзнах, че съм си играл само да бутам с релси и че къщата ми е ето там, или подобието ми на къща, все едно ще живея в пустинята, ще съм пустин. Абе, нека съм там. И сега искам да кажете го, бе, да прекарам това чест, това там чест. До тук да набере скорост. Тук пак да набира скорост. Костуна! О, ма. Малко съм хремав, извинявам се, че отдавна нямаше клипове, но заради това, защото съм там хремав. Ходях да купая много желязо. Тази кирка не съм я хабил. Ходех да чупа с други. После ще търсим пустиня, може би, ме лагва. И ночи и по фоня чест. Мисля само него да преместя, защото той ми е най-важният. За него се трепах. Ари бе. Какво да направим? Ето. Прекалено силен съм. Добре, справим се. И сега мисля да направя, да речем, извинявам се, но съм болен и няма да е хубав кръп, но нищо. Ще направя Launcher Chest, е тук да... Няма ли брадва, бе? Трябва да се направя брадва. Там ще чантваме такива с глупости. Така, взимаме всичко. Колкото можем да поверим. Не оставим ноча, всички глупости, стрелици ги искам. Кирки си имам, всичко имам. Вземаме и това. И вече сме преместени, но първо имам две добри новини. Първата е, както видяхте, може би, подчертавам, може би, имаме зайци. Те старел си, ще ги махна. Ето там пак после ще се постаря мост. Моста, омага. Тези неща пак за сега. После ще правя къща и такива глупости. Сега ще взема тази лопата, защото мързи да се енчантвам. И те леко ще поразчиста. Извинявам се, но просто ма боли гърлото. Бях болен и както казах, ето защо нямаше толкова клипове. И между другото този свят ще... този свят, омага. Този клип ще е местен, ама аз, нали,
понеже съм много добър. Аз искам да намеря и село, само че забравих компаса там и ще отида да го взема по-добре. Ако ще кажа, че то не отидеш до количка и после не се върнеш, всъщност да ще е по-добре. 3, 4, 5. Тя ма 5 съвръща. 2. И сега ще... Само че проблема е, че нямам такива релси и ще трябва да почна по-отгоре. Направо, само деца направих се. Отивай, овцо. Охо, ланшот. Ланшот, омага. И след като взема компаса, ще нагласа така, че да сочи спаунът ми, да сочи компаса. В смисъл, после ще го обясня сега. Едва ли ще му разберете. И между другото, мисля... Извинявам се. Много кашлям. Извинявам се, че... Мисля, че сте забелязали, събрах малко. Даже много. Подчертавам много. Айрон. Брадвичката ми, лопатката ми. Тази е по-добра. И за какво дойдох? За мюзик диска и за компаса. Нещо не го виждам. Да нямам 2 честа. Не си направя нов. Така молят се кажи, че имам 4 айрон. Аз тук пиках. И не се опекал. Стой, не мога да пика. Ще пика с стълбе. И просто и време. Ще релогна, защото нищо да ме заредат чанковете. И там, ако не забелязахте, не може да заредим чанкове. И затова ще релогна. Така, лягай да спиш. Така. Само ядем. Извинявам се, че кашлям даже много. Имам ли малко ресто? Имам даже още един стак оставам. Така, малко ще поушуми. Само че проблема е, че точно там е пустината. Да. Това е проблем. Имам зайче. Ето това е проблемът, че нямам, че пустинята се намира към спауна, ако искам да... Добре, значи сега. Добре, само направя, после само задях. Добре. Така, сега искам да намеря село или пустиня, лава, не ми трябва. Аре ти чай бе, мързело. Както казах, извинявам се, че кашлям. Този епизод не мога да намеря пустиня, 100%. Не пустиня ми селото. Ама ще видим, нищо не се знае. Пещери. Сега ще върва само в права посока, няма да сменям курс-мурс. Само си напред. Там виждам още лава. Ох. Забравих какво означава лавата, мисля, че има пирамидата и като има не знам. Такива... Не. Ще видим сега какво ще намерим. Снявам се, че посмърча, ама както казах съм болен, съжалявам. Само ще изкача до този коне. Ще видим. Ще си правя полшанки. Там ма зайче. Трябва да се очи само напред.
да се връщаме. Се прибием сега като кучета. Не чак толкова като кучета. Ама, този епизод беше, може би. Да, много ясно. Що пак не? Сега ще потърсим такова. Ще се приберем първо в баста. И ще ходим там да правим глупости. Даже може и сега да спирам видеото. Ще ги правя по-кратки и сега ако съм загубил къщата, такова къща там, лагера, натам сочи, хубаво, натам отиваме. Ръчешки. Шарпне с 2 меч. Ако си мислите, че... Добре, трябваше да се прибия като най-голямото куче. Натам бе, не, натам... Добре, защото има такова, да не го държа постоянно в ръката си. Да, е тук, не там е. Така. Сега само ще се заселя, там ще оставя нещата. А пак вече другия час другия час. Ти училище ще ме побърка. Другия път ще се направим там нещо. Благодаря, че ме гледате. Аз бях Иван 2016. Добре, че ме гледате. Абонирайте се, дайте получение за този клип и чао!